Това е Чавдар. Чавдар е срамежлив. Един ден Чавдар вижда група хора да играят баскетбол и му се прииска да се включи в играта. И изведнъж се сеща, че всъщност не може, защото е срамежлив. Но кой всъщност е Чавдар? Как той описва себе си? За да отговори на тези два въпроса, Чавдар трябва да се позове на миналите си преживявания. Той има цяло чекмедже пълно с етикети, които най-редовно използва. Разбира се, Чавдар има и куп положителни самоопределения, но това няма нищо общо с целта на този клип. Много често негативното поведение в настоящето на Чавдар е резултат от употребата на следните фрази. Това е нещото, което пречи на Чавдар да се развива, променя и да живее живота, който иска. Той вярва, че това е нещо непроменимо и го нарича свой характер. Но откъде са дошли всички тези самоопределения? Те са дошли по два начина. Първите са неща, които другите са му казали, когато Чавдар е бил малък. Етикетите, които ни поставят като деца, ни следват като сянка през целия живот, защото рядко ги поставяме под съмнение. Малко по малко, Чавдар започва да забелязва, когато не успее да нарисува нещо добре. Когато се притеснява да заговори някого, или когато хвърли топката на криво. Така вярата в тези етикети става все по-голяма и все по-голяма. Тя става част от онова, което той си мисли, че е неговият характер. Друга част Чавдар сам избира, защото така му е удобно. Твърде съм глупав, за да започна свой бизнес, което всъщност е страх от провал. Твърде съм грозен е изгодно самоопределение, за да не заговори красивото момиче. Всъщност Чавдар се страхува от отхвърляне. Твърде отдавна пуша, за да ги откажа, а всъщност е спестяване на усилието и самообвиненията, ако човек се провали от първите опции. Твърде съм стар, за да се науча да карам кънки, е всъщност страх от мнението на хората. Проблема е, че понеже Чавдар вярва, че не е добър в нещо, той спира да го прави и така губи шанса да стане добър във въпросното нещо. Така той сам затваря омагьосания кръг. Това, което Чавдар не знае, е, че може да промени тези черти от характера си, които не харесва, като започне да прави неща, които противоречат на идеите му за себе си. Да заговаря непознати, да продължи да рисува, да започне свой бизнес.